Завладяващ автомобилен дизайн за 2022. За модерните дами и господа, автомобил с иновативен дизайн на годината. DS. Добър вечер на всички. Искам да благодаря много за тази награда. За нас е изключителна чест и удоволствие. Благодаря. Марина Колева от DS, разбира се, държи статуетка от Cold Fashion Awards. Очаквахте ли тази специална награда? Вашият бранд се отличава с подкрепа към модата. Ами не, за нас е изненада, честно казано, въпреки че да кажем, че го очаквах, тъй като DS4 получи награда за най-красив автомобил за 2022 година, така че може би е логичен развой на нещата. Да очакваме ли скоро ново фешън събитие или фешън автомобил, който да представите в България? О, да, с удоволствие. Предстои представянето на DS7. Тази вечер го виждате за първи път в България, новия, така че съвсем скоро предстои лансиране. Нямаме търпение нашия екип да дойде и да го тества. Благодаря ви, насладете се на вечерта и много успех! Благодаря ви! Лека вечер!